Тръгна ли? Какво трябва да върви? Да, ще мога. Опа, леко! Тук скокчите има много. По ръба и у нас. Уху! Шизъл! Шизъл! Айде, Жорка! Давай! Като планински козел си! Леко! Леко кръста! Леко не се омажеш тук у мене. Дай надолу! Айде там спри някъде до дървото! Спри там, спри там! Айде, Косио! Оп, леко! Еле, майко! Дай, айде га! Кажи някаква реплика. Юху! Ето ме и мене, фотографа.